Не само доближители ме повече изуди мъсни. Лев от семейството ми, коса минеше. Ще ви разчиним публично, както си да. И ако още един път изуди мъсни, престъпни долни тънете да зверствата, лойде вече. Сега ще продам всичко да видите. Изуди гламави. Че имам абсолютно всички записи, изуди, нещастни. Разбира се, разпечатки, кенеф и мъсни, какво сте правили. И както ви казах, човекът на човек, поза твои задължници. И ако още един път изуди мъсни си позволите, кенеф и мъсни по мене да ходите. Сестра ми, племеницата ми, 3 семейства да държа. Изуди мъсни ще ви разчетнем на място. 5 метра по земята и смърт по особено жесток начин. Разбрахте ли, мъсни престъпни изуди? За тебе, Радев, няма да бъдем изуд, докато не им смъртна присъда за тебе, мутите и тия изуди от Антим. Дали предеш сената да дойдат тия кенефи с шайката, да се кръстеха хората, 2,63 такси ми. Да, видях аз ви. Бе, бричет, бе, това ми е качулката. Я. Ага, виж, и това не е му. И това не е му, какъв е то. Майката ни сме ги. Така си мислихте, така бе, изори. Мръсни 7 дена нощия кенефи. Не сте спряли. За всичките, Радев. Смъртна присъда за тебе. Мутите са ти за твой моментално ще връщате изуди. Стотиците хиляди левови зет. Жестоките зверства над семейството ми, убийствата. А ти, Иване, отиеш вада изуд мъсън. С колаките ти, с тия престъпни изуди, бившни си свинята и год. Отивате изуд там, където геля няма. И той път копелен мъсно. Няма сила на света изпред тебе. Мръсно ти престъпно циганско котило. И да ви пъти на фада. Разбрахте ли, изуди мръсни престъпни? Много моля цял свят. BBC Сиена, комисара Виж Върховен съд. Комитета на Хелзинги, разбира се, ФБР, ЦРУ, Интерпол, икономическа индикация, сигнали да по кризис мафата по-бере. Ако моментално кенефи. Този път няма ако. На момента ще ви разчлениме там и на място невиерени трепете зверства. Сега ще отговаряте изуди за животите на семейство ни, домовете, ужасяващите нападения над мен изуди мръсни. Кенефи престъпни, и то кенефи. Погледнете за какво става въпрос. И ще ни гоните нас, мен човека с 12 медала по славата, просташка държава, дето. А най-главно съм взел живот. Предпочитам да пукна, отколкото някой да взема нещо. Да вие ли изводи и моментално освободете, че идваме, знаем и къде живеете, кенефи и колаките, ще ви речем. Освободете семейството ми най-накрая. Значи цяла вечер, цял ден и в работата, както миналата година, със същата схема. После сварихме около 30 човека. Недичка, сестра ми, племеницата ми, майка ми. Простете им класа, не съм имала време от тия потери чудовищни. Да зверстват на 3 семейства, да крадете ли копалета мръсни и по картите ни да ми възпрепятствате. Ще ви разчекна. И много моля моментално съдействие за тия.